Ne yok ki kırılsın top. Для какво ограда? Е така ограда искам я си. Жесток е оград. В едно време имам порта. Не знам ето ли. Не знам, е там на... Това е някой сиромах, човечец, тук офисите, канторите. Гледай каква портичка на цялата тая сграда. Отворена в момента. Гад, красота. Уникално, виж всички колони са. Страхотия. И още една порта. Е тази по-главна порта. Как гото и умириш цветята. The Kaiser и I call you by Bowman. Ма не, това е друга такова. Това е друга сграда. Виж, оградата е по-различна. Има точно ограда просто. Ма не. Е там па е същия тип ограда. Това. Това явно на едно и после са го разделили на двама. Жестоко.